Ваше Величество, вижте това! Кърби! Струва си да го познаваш. Кърби! Той е главният герой. Той е силен и смел и се хвърля в бой. Появи ли се опасност, той ще се пребори. Той е всичко. Той е с нас. Той е нашият пазач. Мога ли да помогна, кралю Дидиди? Трябва ми чудовище, което Кърби да победи. Ние от фабриката за кошмари, той сме най-добри. Най-добре върнете ни нашите пари! Кърби. Един луд рицар. Внимавай! Как стана това? Мейбъл му върна вярата в себе си и в мечтите. Мейбъл, кажи как се чувстваше като истинска принцеса. Тав, ще ти кажа само, че мечтите могат да бъдат нещо прекрасно. Нали, Кърби? И Кидс представи епизод от анимационната поредица Кърби. Филмът е обработен в студио Доли от екип в състав. Преводач Кристина Иванова. Ролите озвучиха актьорите Адриана Андреева, Ива Апостолова, Стоян Цветков, Стефан Стефанов. Тон режисьор Живка Желяскова. Режисьор на дублажа Добромир Чочев.